Здравейте! Аз съм Даниел Иванов и казвам това пред обектива на чисто новата ми екшен камера. Ако гледате това видео, то със сигурност е с любезното съдействие на някой добър мой приятел, който е изхабил вероятно доста нерви, опитвайки се да ме въведе с първи стъпки в дейността на видеомонтажът. Купих си я вчера и ето ме 24 часа по-късно. Вече съм на път от Пловдив към Калофер. Ще паркирам колата си в близост до Паниците и оттам поемам по най-бързия начин към връх Ботев и ще се опитам да ви направя свидетели на, сигурен съм, особено красивата Стара планина от това време на годината, ноември месец. Ще бъде страшно цветно, есенно и се надявам да успеем да се насладим заедно на този мой опит да стигна до Ботев за вероятно 3 часа, да не успея. Понеже в момента е един, имам един час път до Паниците. Ако тръгна в 2 часа, надявам се да стигна до 5. До 5 часа да съм горе, понеже не ми се бяга по тъмно. И така, ще видим дали ще успея. Ами, това е положението. Часът е 2. Аз имам 3 часа преди да се стъмни. Така че, газ! Преди малко излезнах от първата гора и пред мен се открива Стара планина в целия си цвят и блясък.
Може би се питате защо този човек обикаля, обхожда планините абсолютно сам, което си е съвсем резонен въпрос. Най-малко от към гледна точка на безопасност, защото в планината всичко става. Тя може да бъде много коварна, ако я подцениш. Но аз се опитвам да не го правя. Та причините за да обхождам сам доста често са не една. В моя случай те са доста и дори мога да ви изброя няколко. Една от причините днес да бъда сам е, че исках да се съсредоточа с новата си камера, да видя как работи и да направя някои готини кадри. Причина, която мога да ви дам, е това, че по принцип моето темпо не е като за поход, а по-скоро маратонно бягане. И не са много хората, които могат да ми се вържат на акъла. И третата причина, с която ще спра да я изборявам, е, че ежедневието ни вече е толкова напрегнато и постоянно общуваме с разни хора, кои приятни, кои неприятни. Понякога и неприятните контакти не могат да бъдат избегнати. Така че това е моят начин да остана сам. Да остана сам с мислите си. Да разсъждавам по някои въпроси, които ме касаят. Просто така ми е кеф. Така обичам. И спирам да преказвам, защото достигнах до една от любимите ми viewpoints по този маршрут. Готови ли сте да го видите? Извънредно включване, когато изядете барчето, сандвича, кифлата и каквото и да е.
и продължават. Остават около 10 минути до Хижарай. В момента съм на участъка, наречен Душеватката. Според мен хората, които нямат особено богат опит в планината и не са в добра физическа кондиция, точно този участък е този, който ги кара да проклинат всички богове, да изричат всички нецензурни думи преди да достигнат до Хижарай и Райското пръскало. Но иначе казвам, това е като един процес на пречистване. Измивате всичко от вътрешността си душевно и излизате на рая. Как мислите? Смятам, съгласни сте, че има защо това място да се нарича Хижарай и Райското пръскало. А този великолепен параклис, който е в непосредствена близост до Хижарай, е построен камък по камък, които са носени от всички посетители, желаещи да видят Райското пръскало. Те са били помолени от строителите на връщане всеки да вземе по един камък и да го донесе до тук. И така, с стотици, може би хиляди камъни, е построен този прекрасен параклис в памет на едно загинало момче. Историята е много интересна. Всеки, който го интересува, може да намери в интернет. Има филм, направен специално за този параклис. Съм на въжетата на Тарзановата пътека. Като гледам, поне тях ще успея да премина на светло, по дневна светлина. Което си е супер, понеже си е доста рисковано тук. А оттам нататък все ще го избутам и началник.
един от най-красивите залези, на които съм ставал свидетел, на високо в планината. Силно се надявам това GoPro да е толкова добро, че да виждате максимално реалистично това, което виждам аз с очите си. Нощта настана, мрака е пълен, единствената светлина за мен е тази от челника. Всеки, който има страх от тъмното, да направи един нощен преход и гаранция давам, този страх ще бъде преборен. Не за друго, а просто защото няма да имате друг избор. Крайна сметка, страховете са, за да ги преборваме. И колкото по-рано осъзнаем това, толкова по-добре за нас. Всеки се бори с някакъв страх. Важното е да се осмеляваме, да застарем срещу тях и да излезем печеливши.
сутрешното посрещане на слънцето, малко стречинг, една богата закуска и топъл чай. Връх Ботев е вече зад гърба ми и е толкова красиво, че просто не ми се тръгва. Никак не ми се иска, но всяко нещо има своя край.